Здравейте хора! Намирам се на летището в София. Започва нашето женско пътуване до Южна Италия. Отиваме при една приятелка, която е от Неапол и тя ще ни чака там. Оттам всеки ден сме на различна дестинация. Позитано, Амалфи, остров Капри и ще ви направя част от това пътуване. Надявам се да ви е интересно. Може да се абонирате за моя канал, да харесате това видео и така, за да мога да се включвам по-често тук. Amore, say hi to my vlog! Mannaggia, hello vlog! Amore. Amore. Hello. Hello! Welcome to Italy, amore. Welcome to Italy! Welcome, let's go! Тук Ивана ни посреща с уникална вечеря, която е направила тя и нейната майка. Това са традиционни италиански ястия. Вижте колко красиво изглежда. И там ме чака лимончелото. Айде. Започваме да ядем. Ето ги всички. Бон апетито! Ciao guys! Чао, гайс! Здравейте! Hi guys! Добро утро, хора! След като ни посрещна подобаващо Ивана, от тях се отправихме към нашият хотел, който е като замък. Сега ще ви го покажа. Ето ще ви го покажа и от тук. Много е интересно. Отвътре не е кой знае какво, обаче за 50 лева на човек на ден е топ. Ето тук е това яденето. Сега чакаме Ивана да ни вземе и се отправяме към Позитано. Едни от най-красивите гледки в Южна Италия. Може би и на Амалфи ще отидем. Около час е пътя до там. Така че започва нашето женско пътуване. Останете да гледате. Se io muoio da partigiano, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. Che idea. Vale idea, non vedi che lei non ci sta. Che idea. Vale idea, è maliziosa ma saprà tenere a bada un super bullo. Welcome to Positano! Finally in Positano. Мокро да тайне. To drive. Вижте колко е красиво. Отиваме долу на плажа. I feel like flying now. You make it so delicate. You give me peace of mind. You take me out. Oh, mamma mia! Mamma mia! What they say, amore? Say to Mamma my food. mia, belle, belle, bellissime! Bellissima! Вижте тук какво е. Вау! Тук сме. Ah, it's this the place.
момичетата отиваме към плажа, обаче е доста завъртяно тук. Как сте? How are you girls? Tired to walk. Hungry. I wanna eat. I have to pee also. I have to be. Пуснахме се надолу до брега и малките улички, в които продават различни сувенири, позитани. Вижте. Ето ме и мен. Вижте. Колко е красиво. Ето тези искам да опитам. Сорбе от лимон. Само че от тези по-големите. И сега ще ги търсим къде са. Ето, вече сме на брега. Вижте колко е красиво! Седнахме в този ресторант, който е точно до брега. Thank you, bon appetito! Ето това си взехме, ето го и ресторанта. Вижте колко е красиво. Аз ще ям лазаня. I know. But... Марти паста. Ето го и отвътре. Вижте гледката от тази страна. Топ. Very nice. Top. It's different what you like. Yeah. Modo. I want to try, yes, a little bit. Dai. Си зареждам телефона, понеже му падна батерията. Искам да ви покажа и заведението отвътре колко е красиво. Уникално е просто. И там е брега на Позитано. Да разгледаме един магазин, обаче ми изглеждат доста шокаритетни. Малко все едно са от ромския пазар. Ми харесват. Mettete qua inizia a apprezzare Ines. Avi, non faccio vedere. Много яко. Хората са на плажа. Има и диджей. Уникално е. Продължаваме напред. Изкачваме се нагоре. В търсене сме на една уникална улица. Show how is. Вижте. В търсене сме на една много яка хотспот локация за снимки. Не може да го намерим в цяло Позитано, защото никъде не е тагнато това място. И сега ни обясниха от един магазин, че трябва да продължим само направо и ще стигнем до това магазинче. Да стигнем, защото аз искам там да се правя много яки снимки. Много инстаграмовско изглежда. Намерихме мястото, обаче няма толкова красиви неща. Тук дойдохме до един магазин да си вземем лимончено. Вижте колко интересно. Има всякакви неща.
и това да си вземем. Това какво са, сапунчета ли? Отиваме да хапнем сорбе от лимон и все още не може да намерим точното сорбе. Аз искам да отидем в едно, което е много популярно, но е на Амалфи. И сега ще се примиря с някое друго, което е тук. О, най-после ще хапнем сорбе. Сорбе. Finally, sorbet from Yeah, Finally. we found this lemon sorbet. Перфекто. И сега си взехме гранита, което е лимонова скрижина. Ето това представлява. Ето го лимончето ми. Вижте какви. Лимони, само в забавата видя не съм виждала такива големи. Questo Да. e io ne tenteremo di l'estate. E di tuca. И тук домашни мандаринки. Време е за вечеря. Аз ще хапна неполетана калцоне. Ами не ни е близко. Час и половина, даже повече. И така. Добро утро, хора! Вчера беше уникално в Позитано, а днес ще отидем до Помпей и вулкана Везувий. В Позитано пътувахме около час и половина и е доста далече от нас. Замислям се и лятото да дойда, но само там да обиколя всичко. Позитано, Амалфи, Соренто. И така, сега чакаме Ивана, за да ни закара до автобуса и оттам от Неапол ще си вземем метро до Помпей. И така, държим връзка с вас. Здравейте, хора! Вече се намираме в историческия музей на Помпей. Тук преди 2000 години е изригнал вулкана Везувий и е заличил до основи града. Сега ще направим една разходка. Представете си да живеете в най-богатия град в Римската империя. Ресурсите са неизчерпаеми, заобикаля ви невероятен лукс. Като за разлика от други градове, през тази епоха вие разполагате с канализация. Ето това е бил Помпей. Жителите му се радвали на амфитеатър, най-малко 4 обществени бани, много частни резиденции, както и множество фирми, които обслужвали и най-странните вкусове на по-заможните си клиенти. Изригването на вулкана Везувий е през 79 година след Христа и е едно от най-катастрофалните и силни вулканични изригвания в историята на Европа. Везувий избълва смъртоносен облак от вулканична пепел, газ и камъни на височина от 33 км, изтласквайки разтопена скала и пулверизирана пемза със скорост от 1,5 милиона тона в секунда. Енергията, освободена при изригването, е 100 000 пъти повече от тази, освободена при експлозията на атомната бомба над Хирошима. Броят на загиналите все още не е официално обявен. Останките на около 1500 души са били открити в Помпей и Херкулан, но не е известно дали те са малка или голяма част от истинския брой на загиналите. Тук може да видите и гипсовата възстановка на хората, които са загинали по това време, но всъщност те не са реални. Материалът от вулкана е покривал телата на мъртвите, след което е изстивал около тях. С постепенното разлагане на плътта, вътрешните органи и дрехите оставали празнота, която е била точен негативен отпечатък на формата на тялото в момента на смъртта.
Не след дълго на някого му светла лампата, че ако излее гипс в тези празноти, ще се получи гипсова отливка, която е точно копие на тялото. Здравейте, хора! Днес ще отидем в Неапол. Влогвам. Така, не ме прекъсвайте. И така, хора, отиваме в Неапол днес да опитаме една от най-известните пици в света. Как се казваше пицата? Пица ди Микеле, да. И да разгледаме Неапол. И така. Тук съм малко зачервена, защото Ивана ми правеше различни процедури до сега. Тя е естетически доктор, така че очаквайте скоро да ви покажа какви процедури ми правише. E mi vedete the gun and they stole you. This, not them, don't worry. The film, yes. Yeah, like Look, there are three. like loving Pabu, they are doing all the same. In Neapol. Продължаваме напред. Отиваме да ядем най-известната пица в Неапол. Questo è murales di Porcellino. So here are all love quotes wrote in Napolitan, our dialect. So we have something about the sun that are pieces of our heart, something for your husband, for your boyfriend. Mamma mia! Everything like love quotes. This is Porcella. The end of Napoli. Yes. Is spacca Napoli. Break Napoli in two places. Ето това е за добър късмет. Yes. Вижте какво правят. И what they It's do? something to get away the bad eyes. Aha. And? Okay. And then? Donato. Ivana. Tony. E Pasquale. It's taking away all our bad eyes. And then? We have to throw it. Айде. So this is something typical Napolitan. It's called limonata cosce aperte. She's gonna drink it lemon with bicarbonate. She needs to open her leg and to drink it very fast because it's gonna purify your body. Something typical. La beve? Hey, Tu la bevi? Sei coraggiosa? Oh. wait, yes, very fast. Go. Open your leg. Go, go. Go, go. Now you can drink slow. Yes, it's making your stomach free, Amon. Something It's, good for like the soda. stomach. Yes, something good for the stomach with fresh lemon and bicarbonate. А това е улицата на Марадона. Мирише ужасно. But where is the flags? Huh? Where is the flags? No, it's not here the flag. It's another place. There is Uh-huh. Maradona and the flag. Ясно. When it's Christmas, we have this where you have Jesus, like little stuff. Yeah, like as a baby. Yes. Like baby. Here they do all TikToker fare vlog. I just... Proprio perché fa la TikToker gli devo nascondere il viso perché questa è una persona
che è vivente, quindi non possiamo fargli notare. It's the number one in Italy. Видим, това да пробваме нещо много сладко било. И изглежда много вкусно. What? This one. You can divide one. Сега да го пробваме, да видим колко е вкусно това. Как се казваше? Не знам. Има вкус на ванилия и ябълка. Като пай. Хубаво е. It's on here. Това също е много известно тук. Карао се казва. This is the traditional one. Try the traditional one. Quanti ne siamo? Mangiamo tutti. Хайде да го видим и това дали става. Пак си го изпусна като геврече, само че по-скоро като някаква соленка е. Добре. This is fried pizza? Ospedale delle bambole, doll hospital, so you take care your doll and they fix for you. Вижте, това е болница за кукли. Ръчно направени кукли. Ако ми се счупи куклата, може тук да я оправят срещу 3 евро. Вижте колко е интересно. Наистина интересна работа. Болница за кукли. Сега ще разгледаме отвътре как е и какво има. Вижте, изглежда много крипи. Фиксират. Tagliava in due il cuore di un'antica città. Spacca Napoli! In quella strada gestivano un laboratorio. Il laboratorio dell'artista. Il dottor Ricciardi. E il E qui vengono curati, sono due dottoresse che si prendono cura di tutti questi pazienti. Una l'avete conosciuta, la cassa si chiama Tiziana Grassa, sarebbe la 4ª generazione, ed è la figlia di quel terzo dottore Ultimo Alonso Grassi. E lei insieme alla dottoressa Alessandra. Okay, my travel guide. How much? 0 from 10. 10 to 10. Наистина момчето ми обясни всички Чао, рагаци. неща. Навсякъде. 10 to 10. 10 to 10. Сега ще си вземем Due limoncelli. лимончело. Limoncello solo. Così. Пием лимончело. Стрит стайл лимончело. Много е. Харесва ли ти? Да. Тук е доста мръсничко. Отиваме да ядем най-популярната пица в Неапол. А ето я и нея. Пица де Микеле.
Ето това е най-популярната виски. Ето как я правят. Има само 4 маргарита, марина, кофе. А ето ги пиците, докато чакам моята, ще ви снимам пиците на моите приятели. Как е пицата, Марти? Перфекто! Да, изглежда много. Questo è il massimo che posso Чакам fare. си моят. Добро утро, хора! Днес е нашият последен ден и ще отидем до най-големият аутлет в Европа. Близко е до Неапол и след това се отправяме към летището. Ето го и аутлета, само че вали. Вижте като малко сърце. Изглежда яко. Има крок. Perché a te nella messa scritto gruppo 1, a me c'è scritto gruppo 4. Никой няма, защото вали. Има доста добри попадения тук и сега съм под дилема, коя да си взема, тази или тази. Тази е по-ежедневна и мога да я съчетая с доста неща. Не знам. Ето вижте, има доста добри цени. Ето като моята тази. Не знам, коя да взема. Та-да-да-да, взех ето тази. Тази. И на моя приятел взех същата, само че в кафяво. Този мол е мега огромен. Има доста добри попадения и много добри цени. Добре, че дойдохме. Той вали, нямаше къде да отидем другаде. Да тръгваме, но преди това малко джелато. Марти взе сорбе от лимон, аз пистачо. Уникални попадения на много добри цени. Ето тук сме в Фурула и всичко е на 99 евро. Вижте колко са красиви. Ето тук. Тук също, но това е вече нова колекция. Препоръчвам го този аутлет. Сега Марти си взима нещо.